Те смениха лева, но забравиха да проверят миналото. Всички забравиха какво е да държиш лев в ръката си. Но един все още помни. Агент Великов, имаме сигнал. Всички левове са прибрани, но един, последният, все още е в неизвестност. Легендата гласи, че на него е гравирана тайната на вечната младост. Или рецептата за истинска боза. Не сме сигурни. Трябва да го намериш преди да го докопат колекционерите. Екип, имаме информация, че последният лев се намира в строго охраняван трезор под НДК. За да проникна, имам два варианта. План А е високотехнологичен. Ще използвам нанодрон, маскиран като мухата Цеце, за да деактивирам лазерната мрежа. План Б ще се внедря под прикритие като техник по поддръжката на климатичната инсталация и ще предизвикам късо съединение, като използвам най-добрия метод – филия, хляб с лютеница. Времето изтича. Вие решавате как да действам. Напишете в коментари план А или план Б искате да видите. Вие ще решите съдбата на последния български лев.